Почти 30 години средна възраст за футболистите от Мостър. Начало на двубоя. Ботев Пловдив потегля към евентуална среща с Виктория Гимараеша или пък с Цюрих от Швейцария. Не ни показаха колегите от Босна и състава на Ботев Пловдив. Мемия като десен бек. Каква възможност дава това на Кристиан Емвачукво? А в даден етап и на Кере, който би трябвало да смени позицията си с Емвачукво няколко пъти. Секолич с подаване. Близо, като подаване, българския капитан. На близката града, там с глава. В европейските клубни турнири, дали с Виктория Гимараеш, дали с Цюрих, това ще научим след 22 часа и 15 минути, когато започва отбор между двата тима. Нов шанс обаче за Зрински. Спасяване от Ханс Кристиан Бернат. Антуан Конте се оказа доста по-ниско скочил от своя съперник. Много трудно обаче ВАР ще промени решението на съдията. Проблемът е, че между топката и Бернат е футболиста на съперника, но дали Бернат няма докосва, от тук сякаш ще се види най-добре. Правилно, Млинар, 32 годишен хърватин срещу Ханс Кристиан Бернат. Стреля, спасяване на Бернат! Ботев Пловдив, ако вратарската тема е била вратарска тема, то може би поне към момента тя приключва, защото Бернат направи дуспата. Крак изглеждаше на голен. Ще трябва да помага и Екере, и Емвачукво. И най-вероятно бековете на Зелински ще стават все по-активни. Шанс сега за удар от дистанция извън наказателното поле. Тук не е обаче много активен Емвачукво, въпреки че се беше върнал удар с глава и този път Зелински повежда. Някакси самия език на тялото на играчите не беше добър. Самото начало пък отчетохме с теб, че Зрински са опасни по фланга и тези центрирания трябва да бъдат затваряни по-бързо. Емвачукво закъсня да затвори това центриране. Жълто-черните оцеляха при дуспата, облечени днес в небесно-синьо. Те отстъпват в резултата, но да не забравяме, все още не отстъпват в общия резултат. Защо има на тревата футболист? Какъв картон ще извади червен? Какво направи там Антуан Конте от някои от своите помощници? И къде е удар? Конте първи беше избутан. Висока топка, която Бернат боксира. Същия тип подаване. Сега обаче посреща футболист на Ботев Пловдив. Удар, който е блокиран. Може ли Емвачукво да започне дрибъл? Прави го успешно. Спринтира Кере. На практика това е ситуация 2 на 2. Идват още играчи на Зрински и тръгва обаче Кере. Шанс за Ботев Пловдив! Кере и Емвачукво са податливи към големи пропуски. Към своя съотборник, но за съжаление можахме да видим гол за Ботев Пловдив. Ще да дойде наистина перфектно, точно в края. Добър шанс с глава. Много лош удар на Самуел Кере. Владене на топката от Зрински, подаване на тъча, където е футболист, който евентуално да опита центриране. В Бета Бернат не е според съдята. Интересно е това, че е работил с Станимир Стоилов. Виж наставник и на Ботев Пловдив за Зрински. Минков трябва да внимава. Удар 2 на 1. Тоест 2. До края няма никакво време. Тук ситуацията е чиста. Николай Минков реши да отстъпва. И оттам нататък вече беше свободен Томислав